След седмица предстои концерта на най-новия ви проект, който се казва Различна. С какво Нели Андреева е различна този път? Различна. Различна, това е думата, която окачествява целият ни проект, защото хората, които ме познават, ще ме видят в малко по-различна светлина. Освен с български автентичен фолклор, те сега ще имат възможност да чуят и в малко по-поп насоченост, аранжименти, авторски песни, и в по-джаз стил, в които тези изпълнения, песни и аранжименти са написани от композитора Николай Пеев. Така че изцяло проектът е много интересен, защото е предимно авторски, т.е. ние не правим кавър или нещо, което сме чули, сме пренаправили ново, по-скоро неща, които са си от извора, пренаправени от нашата гледна точка, изпяти и погледнати с Ники и от мен. Така че мисля, че ще бъде интересно. Лесно ли става тази симбиоза между фолклора и по-съвременното звучение като поп, джаз? Много хубав въпрос. Не мога да кажа, че е лесно, но по-скоро опита, който имам и аз зад гърба си, Ники близо 20 години, той в неговото си поприще, аз в българския фолклор. Може би двамата, когато работим, става лесно, но иначе не е много лесно, защото трябва да се намери много такава внимателната граница, да не прекалиш в едната посока или пък да не направиш нещо в повече. С търсенето на това по-популярно звучение на българските традиции, ще успеем ли да привлечеме повече млади хора, които да ангажираме към фолклора? Надяваме се. Нищо не мога да кажа предварително. Знам едно, че правим това, което сме си ние, това начина, по който го правим е нашия си, как да кажа, самобитен или неповторим. Много се надявам млади хора колкото си може повече млади хора да се докоснат. Нищо не мога да кажа. Може би след концерта ще знаем. Но идеята ни е точно това, да популяризираме повече българския фолклор и като цяло да накараме хората, младите хора да го харесват и все пак да се гордеят с това, защото ние сме българи преди всичко и музиката, културата ни е много специална, много различна от всички останали. Какви песни има все пак в Различна? В Различна е много интересен реда. Може би ще открием с една родовска песен, която е моя емблематична, с ансамбъл Филип Кутев, Кожелю се казва, в аранжимент и в така своята ръка композиторска е оставил Георги Генов, композитора, който е нашия диригент на ансамбъл Филип Кутев, след което с Ники ще изпълним една много също емблематична песен Неделю, Неделю. Тя е всъщност много интересна връзка симбиоза между фолклорната песен, нищо не сме пипнали по нея, най-традиционно изпята, и класическата китара, в която пък Ники е подходил с неговия маниер и начин на свирене. След което ще продължи намесата на Ники като композитор с още няколко песни. Там ще дойде също на сцената моето вокално студио Нушът, с което работи вече близо 2 години. Ще изпълним също 2 авторски песни на Ники. След което в следващата част на концерта ще бъде изцяло в поп посока. Това е една моя дългогодишна мечта и нещо, което аз винаги съм искала да реализирам и да направя, и в лицето на Ники намерих тази реализация на това нещо, за което много му благодаря, защото наистина е много вълнуващо за мен. Тази ми любов към поп-музиката не е от вчера. Откакто работя и се занимавам с фолклорна музика, аз се опитвам да се развивам и в тази посока, макар и така, не толкова с широка, така, как да кажа, популярност или как точно е думата. Но така или иначе дойде момента, в който той написа за мен доста неща, доста музика, и аз съм много щастлива да мога да ги изпълня, да ги реализирам с колегите музиканти, които стоят зад гърба ни. Вие работите и с деца. Да. Трио Нуша е един пример за това. Как смятате по-добре те да останат да се развиват в България или да търсят световна кариера навън? Трябва ли да съм честна? Да.
бих била лош родител, ако ги оставя в България да учат. Аз бих направила всичко необходимо, за да може да направя така, че децата ми да получат добро образование в чужбина. За съжаление, в момента условията не са най-подходящи, меко казано, за спокойното и доброто развитие на децата тук в България. За съжаление. А какво липсва за това едни музикални таланти да се развиват в България? Недобра школа, слаб мениджмънт? Те нещата тръгват от законовите промени. Всичко отгоре трябва да се промени от правителството, да се промени в полза на хората, които се занимават в тази посока. Искам да ви кажа, че наскоро бях жури в един конкурс точно за български талантливи деца. Над 120 деца минаха, даже бройката почти изгубихме накрая. И искам да ви кажа, че тези преподаватели, които се занимаваха с тези деца, те водиха цели школи. Това е абсолютно апостолска работа. Няма кой да заплати равностойно за любовта, които влагат в децата. А те го правят от сърце, те го правят съвсем по нерегламентиран начин. Просто законово трябва да се променят нещата в полза на хората, които се занимават в тази посока.